толкова е малка мощността, че то преодолява само собственото прием. Но е направо за демонстрация. Продава главна скъпо, в това в магазините го продават. Трябва да се запишете по каталог. И има с бронзов постамент, с дървени стандарти, и някакви тези смета, тук е там ще върху нещо. Дига хубаво газно топлина, обаче да се нагрее. Добре, да се нагрее. Ще дръпна да видите, продължава да се работи без източник на топлина. След това да захлада човека и остана в историята по задължителен начин. Маските са силиконови, особено на това бутово тук, и вече ще опишем. Още малко. Крака. Това ще бъде добре. Тук ви обяснявам от точка 1 към точка 2, а вижте каква скорост го прави. Много бързо и в двигателите заедно, знаете, че е така. Получава топлина, разширява се, отива, охлажда се, става с много голяма частота. Дига апаратът, докато вече... Да, и повече няма да може. Не съм ги мерил, ама нямам идея. Трябва стробоскоп някакъв. Той има и механични... Няма механични гори. Той не е инерция, защото като следите педала да не пъчаха край. Вижте какво става. Има се топлина и има топлина, той е акумулирал топлината, да. Почти, да. Те бяха минали времето от първостранния студент, взеха го на ръце и носиха, вижте както модели, той се стана, ама за много. Дали ако вътре се получи температурата, не трябва да се пасна, дали няма да се бъде. Възможно е. Това е само за демонстрация. Има работни, които са дискусирани здраво. Падна по оборотите. Може да работи повече. Да. Аз се изолирам. Да. Не можем да започнем. Бяха две машинките, от електрофокусета сложиха една горелка за пърлене на процеса и те и тук са деформирали даже това и го спукат. Тях трябва да ги учитам. Стига да имате външен източник на енергия, топлина, осигуряваме тук да бъдеш един генератор за електрически ток. И не ще си капне. Реално действаща машина в външно време. Не е парна машина. При парната машина пък единствено се използва парата на лягането и трябва котел, който е индиректно свързан с през котела се пренася. А тук е директно чрез стена. Не става горенето вътре, а се пренася през стена. Тоест стената е вътре. Не, именно